Добър ден! Благодаря на организаторите за поканата и благодаря на всички вас, че дойдохте да чуете нещата, които бих искал да споделя с вас. Казвам се Любен Белов, съм един от двамата съоснователи на NetInfo и изпълнителен директор за 1998 до 2007 година. За вашите участниците от аудиторията, които не знаят какво е NetInfo, това е най-голямата дигитална медия в България, достига до над 80% от аудиторията, пазарен лидер по абсолютно всички показатели, приходи, пазарен дял и така нататък. Освен ABV, което е най-популярната електронна поща в България, NetInfo управляват Вести, Bbox сервер и така нататък. Някак си може би би изглеждало, че нашия път в NetInfo е бил само напред и нагоре, но това не е така. Всъщност като всеки един бизнес, той имаше спадове и но всъщност какво е забележителното? Всъщност през 1998 година ние с партньора ми 30 000 евро, а през 2008 продавахме компания за 29 милиона евро. Изключително, че имах възможност да съдоводя този екип, който направи това нещо. Няма нещо. Може би трябва да помолим публиките да изключат тия самите, поне в зоната покрай техническите лица, ако може. Да се преместим, шо? Не, аз нямам. Така, всичко изглежда хубаво, докато погледнете последната, най-горната точка. През 2008, тук съм допуснал грешка, през 2008 подавахме за 29 милиона евро. Само че всъщност нещата не изглеждат точно така. Нещата изглеждат примерно по един по-особен начин. Винаги има спадове и възходи. И основното нещо, което аз искам тук да споделя с вас е всъщност, че ако се целим всички и към някакъв успех, винаги има възможности за някакви тежки моменти, които да ни разочароват и да ни откажат. И аз целта ми е тук да ви кажа, че всъщност колкото по-упорито преследвате целите си, толкова по-голяма е възможността за успех. Ще ви кажа три неща, които според мен са най-основните неща, които помогнаха на нас да направим този бизнес. Те са според мен част от до голяма степен от всеки един успех. Разбира се, има много други неща, които също са основни, но за нас, от моята перспектива, от нашето пътуване NetInfo, всъщност това са нещата, които ни помогнаха най-много. И първото, с което ще започне, първото, което ми идва всъщност на мен в главата, да ви кажа е Think Big, което съм превел като не спира и да искаш защо. Когато през 1998 година моя партньор и съосновател Виктор се върна от Америка с идеята за NetInfo, аз не знаех какво е интернет. Той ме заведе на някакво място, за да ми покаже какво е интернет всъщност. В този момент обаче аз установих, че наистина има някакъв потенциал и си казахме, окей, ние наистина можем да направим един голям бизнес, можем да станем в деня на всеки българин, който има достъп до интернет, да правим нещо, да му предлагаме някакви услуги. Тоест, въпреки че
интернета беше нищо през 98 година в България, ние вярвахме, че той ще се наложи, ще стане голямо нещо и че ние можем да играем значителна роля на този пазар. Тоест, бих казал следните две неща, които много ми помогнаха. Едното беше да направиш анализ за потенциална пазара и друго е да се довериш на своите вътрешни усещания. А вътрешните ни усещания по това време казваха, това ще е голямо, трябва да го направим голямо, трябва да стане номер едно. Втория урок, основен, който научих в това нещо, в това пътуване, беше, че всъщност човек трябва да се научи да възприема негативните моменти като възможности и да има увереност и сили вътрешни да се изправи сутринта, като не искаш да отидеш на работа и просто виждаш пред себе си някак си ударил стената. Трябва да успееш да отидеш и да помислиш какво може да направиш, за да те продължиш по пътя, който си си начертал. През 1999 година ние направихме финансиране от на двама души през 98. Двама души и един бизнес план оцениха компанията на 670 000 долара. Събрахме около 130 000 долара за първоначално развитие на бизнеса. Това беше, за тези, които не си спомнят или не знаят, това беше dot-com bubble момента. През 2000 година оценихме компанията на 2,85 милиона долара. Събрахме нови инвестиции. И изведнъж, неочаквано, през 2001 това нещо изчезна. Просто нямаше една стотинка на пазара за инвестиции. Ние нямахме една стотинка в касата да платим заплатите на нашите служители. И всъщност беше много удобен момент да си кажеш, не стана. Давай, не е нещо ново. Да, обаче всъщност ние, екипа ни и ние самите много голяма степен вярвахме в нещата. И това, което отидохме и направихме, е да направим едно финансиране от приятели. Следихте числата. 670 000 долара на компанията през 98-ма, 2 милиона и 75 през 2000-та. Някой има ли усещане колко на каква цена продавахме през 2001-та? При положение, че последното, на което продавахме, беше 275 милиона. Някакъв гест, моля? Много близо, 275 хиляди. Тоест, от както се виждахме на хартия, че имаме дялове в компания, която струва 3 милиона, всъщност отидохме и продавахме само за да запазим бизнеса на 275 хиляди. Тоест, има моменти, в които живота ти показва, че не всичко е толкова рози, обаче човек трябва да види възможност в него. Хубавото, което ни се случи, е, че точно в тая криза най-големият ни конкурент всъщност нямаше този гад и започнаха да се затварят услугите и така нататък. Ние пък инвестирахме значително и точно през 2001 всъщност станахме номер едно по трафик и започнахме вече да растем по приходи. Тоест, двете неща, които научих от кризата, бяха, ако вярваш силно и виждаш потенциал в идеята, продължавай да се бориш и гледай във всеки един момент за възможности, които могат да се отворят. Дали ще е възможността, че конкурентът ти няма да прави нещо и ти можеш да си по-добър, дали ще бъде преоформена на стратегията от просто правене на пазарен дял към правене на пазарен дял със sustainability, да изкарваш пари във всеки един момент, но има възможности. Това бяха нещата, които аз лично научих. Изтъркано знам, няма нужда да го казвате, обаче е така. През 98 година, когато започнахме да правим бизнеса, всъщност аз не знаех, учих се движение, не знаех какво е valuation, pre-money, post-money, не знаех какво е PE,
знаеш какво е CapTable и така нататък. Партньора ми, Виктор, който беше инвестиционен банкер, всъщност добави това знание. Тоест, основните неща, които трябва да направи човек, нали, в, ако иска да взе някакъв бизнес, очевидно са да бъде, да има complementary skills. Да, в смисъл да се допълват хората. Това се случи при нас. Ние във всеки един момент се опирахме един на друг, добавяхме хора в нашия екип, всеки един от които беше по-добър от нас в, в нещата, за които ние ги бикахме хората да ни помагат. Това всъщност стана така, че това ни помогна всъщност през трудните години на 2000-та и 2001-та година да продължим напред. Това са времето, в което екипа ни остана до нас, когато от няколко месеца не им бяха плащали заплатите. Защото, бидейки КВНК е играч, ти веднъж взимаш допълнителните способности на хората, които са около тебе и на твоя екип. Втори път ти си responsible към тях. Да, макар и да го махна това. Да, благодаря. Имахме възможността всъщност да докажем, че сме екипни играчи, поради факта, че бяхме отговорни към нашите служители, направихме всичко, зарязахме най-общо казано нашите неочаквано добри резултати като valuation на компанията, само и само да докараме пари, които да ни позволят да си платим заплатите и да продължим напред. Така че това, което направи екипа ни, беше нещо, което аз смятам, че е така много важно да бъде споделено. Да. Ако искаш да правиш бизнес, може да минеш по целия път, който аз ви описах. Може да не знаеш нещо, може да се учиш, правейки нещата, да бъркаш напред, назад и така нататък. Има ли някакъв пряк път? Можеш ли по-бързо да направиш нещата? Да, има. И той се нарича да се опираш на възможностите, които екосистемата за предприемачество би осигурила. Можеш да се опреш на едни фондове, които да ти дадат финансиране, а не да обикаляш от врата на врата и да чукаш на всяка една врата, за да те финансира някой. Можеш да се опреш на партньори, ментори, адвайзери, които да ти помогнат, да ти дадат съвети и да ти покажат неща, които всъщност не е необходимо да научиш посредством опита и грешката. Поглеждайки Google, ще си кажем всички, ох, при тях е така. Ами не е така. Sequoia Capital най-вероятно са сложили освен парите, просто този knowledge, тая помощ на тия хора, за да направят нещата. Какво е необходимо да се случи в България за това? Ами трябва да се получат вече, да задействат най-накрая възможностите на, така, на инвеститорите, които да осигурят, освен просто пари, да осигурят и всякакви възможности да подпомагат своите компаниите, които инвестират. И всъщност това, което е хубаво, е, че малко рано или късно в България ще се появят тези тъй наречени seed funds, които ще дадат финансиране на компаниите веднъж и второ ще им помогнат с помощ, защото всичко, което се е случило на всеки един предприемач, то се е случило на хиляди други. Това не е rocket science, такива неща се знаят. Просто трябва да отидеш и да имаш ментор и адвайзър и инвеститор и партньор, който да е умен, да е минал по този път, да ти казва да му поплачеш на рамото в тежкия момент, а той да ти каже, бе, не се притеснявай, винаги живота е колело, има аз, има танц. Така че това е прекия път, който според мен в България е задължителен. Да се появят сид фондовете, да ги инвестират и да помагат на предприемачите. И последното нещо, говорих пред аудитория от хора от университет, някак си на тема предприемачество, някак си
се чувствам в така дуализъм някакъв. Смисъл, вие имате много ясен кариер пет. Ние трябва да станем по-добри, да отидем, да започнем работа в тази компания, да помагаме в правенето на бизнеса и така нататък. Аз сега съм си стъпани от теб и казвам, бе, всъщност има и един друг път, това е да отидеш да станеш предприемач. Ами да, така е, обаче според мен да се изправяш пред предизвикателствата е нещо, което всъщност да те държи жив. Много беше лесно, познаваме през 2008 за 29 милиона и просто си казвам, айде виждам начало, повече няма да се занимавам. Ами всъщност мога ли да направя повече от това? Си задава тази въпрос. Си казах, ми не знам, може и да мога, може и да не мога. А може ли да помогна на някой да бъде 10 пъти по това, което ние сме направили? 10 пъти по-голямо. Примерно да струва 300 милиона компания. Или защо пък да не излезе една нова зинка от нашия регион? Ето това е моето персонално предизвикателство. Благодаря ви. Се радвам за въпроси. Помага идеите на съвсем начално ниво, с възможност да осигурим допълнителен така, инфраструктура от нещо като нетворк, от ментори, адвайзери, достъп до допълнително финансиране на по-късен етап, партньорства, роудшоу пред инвеститори и всякакви такива неща. Това е най-общо казвам нещо, което трябва да се случи в България, за да излезе нещо като, като зинка. Still Y Combinator. Чудесно. Чудесно, това е, това е името. Това е името. Това е модела. Знаете ли какво е Y Combinator? Знаете. Оля? Не, не, не. Далечно. Y Combinator модела просто. Y Combinator модела текста с изобщо този тип инкубатори. Искаме това нещо да се случи в България. Какво представлява Y Combinator? Аз не мога да... това, което виждаме като модел на тези инкубатори е, те правят състезания. Том ще ви говори тук за предприемачество и за Empower. Том Хигинс след малко предполагам ще ви разкаже и за Empower. Общо след това хората правят... събират идеи, тези идеи отиват до те наречения инвестиционен комитет в този инкубатор, където са хора от различни области на бизнеса, било то инвеститори, било то професионалисти в различни области, те оценяват идеите и казват, аха, тук има нещо, може би това може да се случи нещо. Това е едната част от задачата. По-важно това, че те да видят тима, който иска да направи този бизнес, да оценят хората дали са strong enough, дали тяхното чувство иска да и са, нали, committed към, към бизнеса, който искат да развиват. Оценявайки ги и казвайки да, има потенциал на идеята и хората са правилните хора, те инвестират някакви средства за малък процент от компанията, след което ги вкарват в те наречената програма на акселератора и започват да им правят контакти и връзки с потенциални ментори, потенциални партньори и така нататък. В смисъл помагат им те да избягнат тия всички криволичения, през които потенциално могат да минат. Това ли е по-важно или това? След което на по-късен етап вече им помагат с допълнително финансиране, защото в един момент, когато идеята ти пикне ап, ти ще се нуждаеш рано или късно допълнително финансиране, те поемат и тая възможност да ти помогнат с
да те представят на правилните места, пред правилните партньори, които да ти повярват и да сложат още пари, така че ти да можеш да направиш успешна компания. Да. Например, Foursquare, Capaxinca, Foursquare и още някакви и Airbnb, например, са излезли от такива, такива оператори. Отговорихте ли на въпроса? Да. Ще друга, вие мисля, че това нещо друго, което аз да пропуснах. Не, това ли беше? Моля, кой има въпрос на другите? Ами това не е официално. Това не е официално, но най-общо казвам, няма да бъде... ще бъде нещо, което ще позволи на предприемачите да, да направят първоначалното развитие на прототипа си и да могат да разчитат на, на възможността да, да живеят нормално през периода, през който това нещо ще се развива. Това не, не е сериозно, да го казвам. Да, и това няма да е само за България. Извинявам се за въпроса. С какъв капитал вие бихте започнали подобно начинание и какъв капитал бихте инвестирали в подобно начинание? Идеи, става въпрос. Вие имате предвид за мен като фонд, менеджер на фонд. Това ни имате предвид или смятате от гледната точка на предприемача, който... От гледна точка на предприемача на... човек преуспял, готов да инвестира в идеи. Аз ви показах, ние започнахме с 30 000 евро. Аз смятам, че това е достатъчно, за да може да, да тръгне нещо. И да се провери, аджеба работи или не един такъв модел. Тоест, един такъв модел на, на, на бизнеса. Началната фаза според нас е порядъка на между 20 и 30 000 евро, които, които биха били достатъчни да, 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 да започнем. Здравейте, аз съм следния въпрос. Ако човек на консулинкото, примерно, иска да кандидатства за финансиране, на какви условия, какви критерии ще изберете, така че да, да прецените дали той е подходящ или не? Аз казах, на пръв поглед изглежда идеята, че е подходящ, но всъщност е обратното. Тима, т.е. ние ще преценяваме, ще преценяваме хората, доколко те са фокусирани, желаещи да направят бизнеса, за който, за който биха искали финансиране, колко те са committed. Общо взето идеите, малко или много са, как да го нарека, т.е. има много идеи. Има много идеи, които се струва да бъде, да бъде инвестирана. Само че това, което прави разликата между успешния бизнес и просто една хубава идея, е възможността да екзекютнеш, възможността да го направиш това да се случи. С всичките сте ги чели учебниците за Xerox и графични интерфейси, какво ли не е още. Тоест, ние ще търсим хора, които искат да седят и да направят нещата така, че да се случат. Това ще е най-важният критерий. Убеден съм, че Том ще ви каже същото, ако го попитате, Том Хигинс. I think that the most important thing is the team and the founder, rather than the idea just. Yeah, it's the founder first, and then you get the team. Абсолютно. Моя въпрос е относно как българските предприемачи, българските стартъпи, как ще се подготвят да имат култура за пичване пред инвеститори и така нататък? Защото в момента средата се развива, но не е достатъчно развита. Нали? Скоро ще има фондове, скоро ще има инвеститори, скоро ще има пари. Как ще се случи обратното нещо? Как вие го виждате? Моето виждане е, че средата и хората като вас имат достъп и знаят тези неща. Те знаят, че има такъв процес и от тук нататък им е просто възможността да отидат на правилното място. Да, ще трябва да се научат, да, ще трябва да има някакъв процес, но малко или много
събития като това, събития като всички останали събития, които са подпомагащи тази предприемаческа среда и екосистема в България, също ще помогнат на хората да знаят как да правят своя достъп на измъсва, своя така, представяне пред инвеститорите. И всъщност това, което е необходимо да се случи, са малко success stories. Като нашето. Естония е 1,24 милиона души. Има 100 компании, които са финансирани от американски UK подобни фондове. Естония, общо взето, след Skype и след всички останали неща и след многото успешни други компании, всъщност показва, че да си предприемач е секси и че има възможност как да постигнеш нещата. Тоест, малко или много, аз съм убеден, че след днешния ни разговор повечето хора ще погледнат какво е Y Combinator, или какво е SeedCamp, или какво е TechStars, или какво е изобщо тази концепция. Вие малко или много, гледайки филмчета и всякакви такива неща, които са достъпни в нета, ще си изградите представата начина какво става там. И когато има и, success stories, тогава вече нещата вече ще бъдат малко. Здравейте! Имате ли ограничения в сферите, които искате да финансирате? Тоест, да не сте само насочени към IT сферата или просто важна идеята? Най-общо казано, очаквайте да има финансиране за всякакви идеи. Дали ще го направим ние или някой друг, но ще има финансиране за всякакви идеи. Включително и това, че сте говорили за биоземеделие, например. Най-вероятно, ако нещо излезе от това нещо, може да бъде финансирано. Тоест, ще има възможности за финансиране на всичко. Ние конкретно, предвид факта, че искаме да доставим максималната помощ на компаниите, в които инвестираме, и предвид факта от там, откъдето идваме, а ние идваме от Digital, по-скоро ще се фокусираме върху consumer интернет. Извинявам се за това, че говорим на английски, но това е езика на бизнеса, за съжаление. Така че consumer интернет, e-commerce, mobile, digital media, gaming, общо взето този домен. Този домен ще бъде нашия фокус. Очаквате на вашите инвестиции за какъв период за време? Ще очакваме нещо от като така, в смисъл, не е заковано, но наистина ще очакваме нещо като 2-3 пъти на парите инвестирани за в рамките на 10 години. Имам следния въпрос. Начало споменахте за това, че сте имали инвестиция в размер на 30 000. Малко повече думи за това, как сте успяли да привлечете тази инвестиция. Какво са били качествата, които са били необходими тогава? Качествата? Да, и в смисъл, самия бизнес, как е бил ориентиран, как сте успели да убедите инвеститорите. Все това говорим за нещо, което се случило преди 14 години. 98. Няколко неща. Едното е, че през 98-ма интернета беше супер ход. В това време излизаха компании на борсата, просто е и така с лопата да ги видиш, както се казва. Така че риска на хората беше на инвеститорите, които бяха angel investors, т.е. богати индивиди. Техният риск беше да се представят къде е това България. Някъде там, къде беше точно, там близо до Турция ли беше или беше някъде по-на. Така че това беше техния риск. Те знаеха, че има нещо хоп,
което е интернета, и всъщност техният риск беше по-скоро някакъв географски и такъв имагинерното им представя какво нещо е България. Така че това, което всъщност изискваше тогава, е да демонстрираш достатъчна увереност и достатъчен комитмент да направиш това, което си обещал на инвеститорите. Преди факта, че беше супер хот топик. Така че не беше нещо, кой знае какво предизвикателство. Тоест, трябваше да имаш добър бизнес план и да знаеш как работи този модел, защото модела тогава ги нямаше Y Combinator, за съжаление. И тогава Angel Investment не беше до голяма степен институционализиран. Така че просто трябваше да имаш, това, което се случи при нас, е двама души. Един човек, който беше тук на място и казваше, аз мога да направя нещата, и един човек, който знаеше как работи модела. Това нещо с появата на seed фондовете вече няма да е изискване да знаеш. Ти по дефиниция вече ще имаш достъп до такова. До това финансиране. Самите инвестиции под каква форма ще се правят? Безвъзмездно или с equity? Безвъзмездната помощ разплащава, така че ще бъдат equity. Ние искаме да изкараме пари. Супер, ясно това не е един. Да. Всъщност това беше едно от нещата, които също се научих през тези размахта. Не знае тая концепция equity. Аз съм завършил право. Така че... Други въпроси? Здравейте. Въпросът ми е, защо продадохте компанията си? В смисъл, имаше ли причина, просто възраме да занимавате с този бизнес или... Не знам, просто интересно ми, като е толкова сте успешни в България и такива приходи и печалби имате и продавате на... Много добър въпрос. В смисъл, директно казвам, чудесен въпрос. Продадохме бизнеса до голяма степен, защото имахме разногласия вътре в като акционери за начина, по който трябва да се развива бизнеса. И в момента, в който имаше две, така както го нарека, силни визии и воля, които не бяха в една посока, всъщност ние изпаднахме в ситуация, в която се притеснихме, че може да стане така, че двете различни визии да направят така, че да попречат на бизнеса да се развива. В този момент се появи интерес от един инвестиционен фонд, от две компании в областта на медиите, и всъщност времето беше подходящо за нас и цената беше добра. А от друга страна, ние се притеснявахме, че ако нямаме единна визия на собственика, shareholder-ите, има опасност да изпаднем в ситуация, в която да не бъдем толкова конкурентни. Слава Богу, продавайки насамо през 1998 година, всъщност NetInfo продължава да се развива, и пак казвам се, той е the undisputed leader на пазара. С най-голям пазарен дял, с най-голям рич, profitable и така нататък. Тоест, очевидно сме направили доброто решение и компанията продължава да се развива възходящо. Отговорихте ли на въпроса? Да попитам, какъв е минималният дял, който бихте искали да закупите от дадена компания и докъде бихте стигнали като максимален дял? Минималният дял е 8%, но максималният дял, ще ви кажа следното нещо. Ние вярваме в това, че фаундърите и хората, които карат влака, трябва да са мотивирани. Тоест, бихме искали нашите фаундъри, в които инвестираме, да бъдат мажоритарни собственици.
Кога си представяте да стартира този процес на инвестициите? Вероятно в есента ще донесе първите инвестиции. Тоест вече имате кандидати, които... Вече имате кандидатури, които обмисляте или чакате? Не, няма това предвид. По-скоро процесът ще бъде вероятно документално подготвен, за да може да имаме евентуално някакви сделки в пресетната. Не други въпроси? Не искаш ли да ни разкажеш нещо друго? Продължим се да бъде пича. Но не се сещам в момента, аз имам съм пълен с историки, но не знам какво точно искате да чуете. Вим, че имаш там много време. Аз мисля да задам един въпрос. Искам да ви питам, какво ви даде правото, за да станете един успешен предприемач, защото в залата има доста бъдещи юристи. Ако може да ми отговорите, благодаря. Ами, чудесен въпрос. Това ми е болка голяма. Аз влязох в университета, Софийския университет през 1998 година с огромното желание да стана юрист. Гледайки всички филми, американски филми за правото, не на правосъдието и така нататък, просто си се представя как. Седя в съдебната зала и съм толкова умен и красноречив, че просто... Благодаря. Аз съм завършил медийската гимназия в София. Тя нещо като нашата мафията на медийската гимназия, нещо като мафията на американския университет. Влезнахме в 1988 година, ме приеха, влезнах в казармата. 2000 година, като влезнах в аулата на университета, бившият министър Петканов, който беше декан, ни посрещна и каза: добре дошли, вие сте цвета на нацията, вие ще управлявате тая държава. И аз си казах: това беше, значи точно това ми трябваше. И всъщност, малко по малко, всъщност се оказа, че нито системата, която е изградена, не ти дава възможност да правиш това. Няма нищо общо с правото, съдебната система в момента. Няма нищо общо с изградената ни представа от филмите. И това беше голямото ми разочарование. Отделно от това, какво ми даде правото, аз обичам право. Правото е страхотно, точна, хуманитарна наука. Аз съм влюбен в правото, защото всичко, което можеш да си помислиш, просто е обяснено. Ако аз ти сега го щупя това нещо, е много ясно кой е виновен и как трябва какво трябва да се случи. Така че правото ми даде възможността да мисля за отношенията, обществените отношения, за отношенията между субектите в бизнеса, като нещо, което е много ясно и много точно може да бъде описано и може да бъде оформено. Така че от тази гледна точка то беше полезно, но за съжаление просто не ми се получи да работя. Да, предния слайд казваше точно това всъщност. Най-вероятно ще се случи на някой от вас. Справя се пред този предизвикателство. Вие сте тръгнали в една посока, корпоративния, изобщо не смисъл, завършвайки университет, всъщност живота може да ви донесе възможността да станете най-успешни учител по Фламенко, примерно. И това всъщност да ви направи щастлив. Аз имам такъв приятел. След 5 години в инвестмент банкинга в CSFB, сега е най-успешният танго предприемач в България. Възможно е да се случи това. Да, казахте, че фонда ще се съсредоточава в диджитал, кои области точно, по-точно смятате, че имат потенциал. Тоест, какъв е вашия късмет? Аз вярвам във всичко, което е ход в диджитал. Тоест, това, което обаче най-много вярвам, е гранични
области между, между различни гранични места, където се събират различни области, особено по-що се случи между технологията и education, например. Затова според мен е нещо, което е те първа ще бъде дистрактвано и ще бъде подменено. По-що се случи с entertainment индустрията. Тя рано или късно ще почне да се променя. Какво ще се случи с healthcare? Технологии и healthcare, технологии education, технологии и медии, технологии контент, entertainment, всякакви такива пресечни точки. Аз мисля двуизмерно в момента, най-вероятно може да има и някаква трета. Но общо взето това нещо може да излезе и може да излезе от региона. Не сме ограничени в региона, говоря региона, говоря за Southeast Europe, където ние ще бъдем активни всъщност, не сме ограничени от достъп до някакви технологии. Всички са ви го казали, вероятно или сте го чували, чудесен момент да се започва бизнес. Ти може да си глобал просто, ей така. Тоест, Твърде е възможно да излезе от региона не новия Google, но нещо равностойно на Google като value за хората в образование и технологии или нещо друго. Тоест, съжалявам, абстрактно звучи това, което разказвам, но наистина го вярвам в този начин. Малко повече за точно сме се вършил право и след това избирате IT. Как се получи този проект, като двете са доста различни индустрии? Това, че IT 98 е било нагребена на вълната, е имало възможност за лесно финансиране или нещо друго? Не. Аз появи се моя приятел от Америка, който беше инвестиционен банкер от JP Morgan. Той пишеше бизнес плана на най-големия портал в Латинска Америка, Mercado Libre или нещо подобно, или беше e-commerce, не си спомня. И дойде и ми разказа какво е интернет. Аз всъщност не знаех какво е интернет, не знаех. Аз започнах да го мисля през гледната точка, абе, може ли това да ми донесе нещо на мен? И почнах просто за секунди си намерих приложение. И аз най-вероятно мога да гледам програмата на кината във всеки един момент. И мога да видя примерно аджиба за какво се разказва в този филм. След това се мисля, може би ще имаме е лошо да имаме достъп до телефоните и адресите на заведенията. Ами може би къде има в София някакъв интересен ивент. И в момента, в който за няколко часа ти дойдат някакви такива идеи, които виждаш приложение за тебе персонално, ти си казваш, абе това може би е интересно, може би има някакъв бизнес смисъл в това. Тогава беше много лесно, но беше много лесно за мен. Има бизнес смисъл в това нещо, от друга страна партньора ми, за което пак говорих, екипност, партньора ми беше достатъчно навътре, за да ми покаже как работи модела и че ще намерим финансиране. Т.е. наистина можем да се опитаме да направим нещо, което е cool, полезно и ще ни донесе пари. Колкото разбира, вашия партньор е бил технически много вътре в нещата. Не. Беше завършил економика в Pomona College, след това отиде и работи в JP Morgan в Нью Йорк и в Лондон за няколко години като инвестиционен банкер, след което отиде и направи един мастърс в Станфорд и след което отиде и започна работи в Bertelsmann и така нататък. Тоест бизнес гай. Представи си го инвестиционен макер, който се обръща и почва да прави неща в областта на дигитални технологии, медии и така нататък. Тоест никой от вас двамата не е имал познание в IT сферата и правите уникален бизнес в IT сферата? Значи нямахме... Сферата знаех, той знаеше много добре каква е сферата, нали, защото да не беше правил бизнес плановете, но да, въпросът ти, ако говори за имахме ли... Знаехме ли какво е синтактичен анализ на стрингове? Не знаехме. Аз това го научих от моите хора, които дойдоха в NetTeam. С
ще бъде интересно на аудиторията да чуе каква ви е мотивацията да направите Seed Fund в България и защо точно тук. И за какво го правите това нещо? Ами аз казах, дали няма да се появи нещо по-голямо. Тоест вярвате в потенциала на България? На България и региона, да, категорично. Mm-hmm. Категорично талант има достатъчно. Това, което липсва, е екосистемата, изобщо средата. Аз вярвам, че е възможно да излизат технологични продукти от България. И това не е само мое мнение, аз го говорих миналата седмица преди мен от Нью Йорк до Сан Франциско и обратно, в срещи с инкубатори, в срещи с големите технологични компании. Повярвайте ми, хората там също го знаят. Знаят, че от региона излизат идеи в тази област, идеи и иновации, те са готови да... и те смятат, че може би нещо ще излезе. Тоест, аз наистина вярвам, оказва се, че не само аз мисля така. Здравейте. Кой притежава компанията днес и ако не е тази, каква е пазарната им оценка? Не ти говоря. Salma International, това е една от най-големите publishing групи в Европа. Финландска компания с headquarter в Амстердам. Пазарната оценка, преди това, че това е част, т.е. това е 100% собственост на Salma, те не правят оценка. Аз трябва да оценя, нали, нямам достатъчно данни като финансови параметри, но това, което мога да кажа със сигурност, е, че сега, правейки подобна сделка, не биха могли да бъдат постигнати подобни нива, поради факта, че кризата драматично депресира valuation-ите изобщо. Каква е стойността на нова телевизия? Купиха за 620 милиона лева, а долара, евро. Сега в момента най-вероятно на MTG в баланса седи на 80-100. Но това е market cycles. Да разбирам, че сте не съжалявате, че сте продали. Това беше прекрасна сделка. За шерхолдерите на медиа. Това беше прекрасна сделка. Два бързи въпроса. Кое право повече ви харесва? Българското право, американското право или международното право? И какво мислите? За или против плоския данък? За правото не мога да кажа нещо. Аз съм завършил 94-та и просто на всичко отгоре не съм може би навлязал до такава степен. Така че не бих искал да ви оставя този въпрос. Представата за правото от американските филми ми харесва. И правото самото не мога да цитирам. Твърдо знам плоския данък. Твърдо, нямам колебание. В тази среда, в този момент, единственото нещо, което може да издърпа и да сложи България на мястото, което тя заслужава, е от тук, от вас и от нас, като предприемачи, да излизат добри истински бизнеси и те трябва да бъдат максимално стимулирани с тези данъчни причини. Това си е всъщност среда за предприемачите, за която говорите в България, която трябва да се изгради. Вие сте част от нея също. Да, благодаря ви. Каква част мислите, че трябва българските университети да вземат в този план? Аз бих казал важно. Българските университети, ако могат да имат възможност да комерциализират, проектите, идеите, които техните хора, студентите имат в главите си, ако те могат да ги подпомогнат и ако могат да ги комерциализират допълнително, придобивайки някакви дялове, чак и лоранци,
нали, по някакъв начин успехно да изчете, за мен те биха били много стимулирани. Тоест, университетите, ако могат да подготвят хора и да им помагат и да им дават възможност да работят по определени проекти вътре, в рамките на учебните в това време, според мен това би било много полезно. Да. Аз лично, да. Ей, къде тя ще повторя въпрос? Това работи. Вие лично като човек, как си балансирате енергията, как релаксирате, как си запазвате духа, как не прегрявате? Вижте се тема. Вчера се качи за първи път тая година на четника и това са някакви такива неща, които... Добре, как си пазите да не прегреете от задачки, от работа, от цялата тази пара? Ако ви е харесала презентацията ми, Божана много ми помогна. Тя е завършила пред 2 години на американския, 2004. Винаги е хубаво, ако можеш да видиш хората, с които работиш, че мислиш на една вълна, на same page. Много е лесно да можеш да се опреш. Аз съжалявам, че не можах да дойде партньора ми в това начинание. Тодор Прешков. Той е много интересен човек с много интересна история в България. Минала от инвестиционен банкер и от брокерска къща, финансово брокерска, през член на надзорния съвет на банка, през Real Estate Fund и така нататък. Мисълта ми е, когато виждаш и се опираш на хората около тебе, всъщност това улеснява много нещата. А какво ви вдъхновява? Моля? Какво ви вдъхновява? Ами, вдъхновява в интерес на истината това да изгледа нещо от България. Смисъл успеха, сам по себе си потенциала за успех и изобщо успеха ме вдъхновява наистина. 8 минути и 27 секунди имаме, така че искате, понеже дамчата назад с времето, да. А какъв съвет бихте дали на младите хора, които са тук? Как те да направят това, което бяха направили? При сегашната ситуация. Мислете си за нещата, които можете да направите от тук, какво ви дава образованието, но мислете и за къде искате да се чувствате и какво искате да правите. Защото аз не случайно го казах това. Чувствам се дискомфортно да бъда в университет и да говоря за предприемачеството, нали? Всички ги знаем един истории с дроп-оффовете от университетите, които правят и не знам си какво още. Но всъщност важното нещо е, че в един момент вие можете да изпаднете в ситуацията, в която да имаш една оферта от Телерик, прекрасна за работа, и да имаш в другата страна една оферта от нас за някаква идея, ние няма да ти дадем сигурността, която ще ти даде една компания. И в този момент не е лесен. Така че съвета ми е, gut feeling, помислете си какво си се случва тук, може ли нещо да се получи, не може ли, толкова сте млади, че просто е неправилно да не рискувате. Най-долу виждате имейла ми. Евентуално на сайта, дали ще може да се спрашва. Ще качим презентацията на сайта още. В смисъл, всякакви въпроси и желания, които не са били, не сте могли да зададете или нещо подобно. Благодаря. Благодаря ви много за настоящия час. Сега, тъй като сме на вълна инвестиции и насърчаване на предприемачеството в България, ще продължим с рубриката Elevator Pitch директно, но преди това искам да поканя хората, благодаря на които тази рубрика се случи,
от Института за предприемачи на Cisco. Ще дойдете и ще ни разкажете за работата им в института, какво точно правят, след което ще направим 4 бизнес идеи, ще бъдат представени пред вас. И по-късно ще ви кажа Любен, господин Любен Белов, Том Хилингс, професор Бенет Андонов от Американския университет и представителите на института.